Рано на другата сутрин намериха трупа на младежа сред белите шупливи каманаци край брега. Това дори не беше труп, толкова той бе изпоразкъсан и разбит. Всичко бе изпочупено, лицето едва личеше. Черна кръв бе засъхнала по скалите, вече нападната от оси. Те, които го видяха първи, се изпоразбягаха ужасени. После дойде милиция, портерът разпозна трупа. След кратък оглед отидоха да събудят Неси. Часът наближаваше 6, време, по което Неси обикновено правеше своя крос. Но сега той спеше. Вратата на стаята му бе отключена. Следствените органи влязоха свободно. Дежурният лейтенант, доста пребледнял и разстроен, пристъпи пръв към леглото. Неси отвори очи. Погледна ги с бистър поглед, в който се усещаше едва забележимо учудване. «Къде е вашият приятел?» попита лейтенантът. Неси погледна бегло към съседното легло. То бе грижливо заслано и явно никой не бе го докосвал от предния ден. «Снощи не се прибрахме заедно», отвърна той. «Кога за последен път го видяхте?» Неси разказа неохотно. Били заедно с Кавендиш в цигански табор, там другите двама порядочно се напили. Не, сам той не пие. Задоволявал се да ги гледа и да скучае по-малко. Прибрали се към 3 часа, настанили как да е Кавендиш в апартамента му. След това се качили заедно в асансьора за 7-ми етаж, където е стаята. Кирил се оплакал, че му се вие свят и надали би могъл да легне и да заспи. Тогава Неси само предложил да се качи на терасата и да поседи малко на чист въздух, докато поизтрезнее. Сам той слязал на своя етаж, а Кирил продължил нагоре. Настана кратко мълчание. Лейтенантът чакаше Неси да запита, къде е Кирил, да не се е случило нещо. Но младежът мълчеше, все тъй и гледаше със своя хладен, непроницаем поглед. «Вашият приятел се е хвърлил с нощи от терасата», каза внезапно лейтенант, «и се разбил върху скалите». Той много добре забеляза. Нищо не се появи в погледа на младежа. Ни изненада, ни страх, ни ужас. «Да се хвърли», каза Неси спокойно. «Това е изключено». «Защо да е изключено?» «Защото беше във великолепно настроение». Тогава са го хвърлили, може би. Това пък е съвсем нелепо, каза Неси. Кой ще го хвърли? Той беше толкова деликатен и възпитан човек. Изключено е да е предизвикал някого с нещо. Ревност, може би? Не. Ние бяхме непрекъснато заедно. Може би са го ограбили? Какви пари намерихте у него? Около 150 лева. Да, това бяха парите му. Ние сме тук за сметка на академията. Лейтенантът помълча малко. Сам вие имате ли някакво предположение? Ами най-простото, каза Неси. Просто се е навел над парапета, за да повърне, може би. И е полетял в пропастта. Лейтенантът нищо не отговори. А имаше ли какво да каже, разбира се. Огледът като че ли не бе потвърдил това най-естествено предположение. Трупът не бе открит до самата стена, както би следвало, ако Кирил е паднал неволно. Трупът бе намерен близо 2 крачки по-далеч от стената. Но мъчно беше да се допусне и че е хвърлен. Това би могъл да направи само някой гигант или някой луд. Да, благодаря ви, каза малко сухо лейтенантът. За сега това е всичко. А мога ли да го видя? Попита внезапно Неси. Кого? Трупа? За мен той не е труп, преди да го видя. Отвърна странно Неси. Отведоха го на мястото на смъртта. Повдигнаха платнището. Пред очите им отново се откри ужасната гледка. Всички, дори лекарят, неволно трепнаха. Всички, освен Неси. Той гледаше с ясен, безизразен поглед. Нито едно мускулче не се раздвижи по лицето му. Изглеждаше само дълбоко вглъбен в себе си
толкова дълбоко, че сякаш не виждаше нищо. Да, наистина не виждаше нищо в този миг. С цялата вътрешна сила, на която бе способен, с цялото си вътрешно напрежение, той се мъчеше да си припомни миговете, които бе преживял с нощи на терасата, докато това жалко разбито тяло летеше към бездната. Затова бе дошъл тук, на страшното място. Да, спомняше си всяко мигновение. Черните води, които плискаха като бесни в скалите. Сам той се вдигнати към небето ръце. Но не можеше да си припомни в никой случай чувството, което го бе разтърсило. Сега то бе кухо у него, кухо безжизнено мъртво. Не си въздъхна едва забележимо. После обърна гръб и тръгна към рецепцията, без да каже нито дума на тия, които го съпровождаха, без да ги погледне дори. Сега те се запътиха към апартамента на Кавендиш. Но беше много по-трудно да го събудят. Най-сетне философът отвори мътните си очи, погледна ги с недоумение. Като разбрах какво се случило, Кавендиш така се развълнува и разтревожи, че лекарът се принуди да го успокои с една инжекция. Но и той нищо не можеше да им каже, защото нищо не помнеше. Спомените му се губеха някъде по дансинга, по-нататък всичко бе мрак. Следствените органи не потърсиха повече ни Неси, ни Кавендиш. Само съобщиха на Неси, че могат да си заминат, когато поискат. Той ден Кавендиш нито слезе в ресторанта, нито си поръча ядене в стаята. Но Неси съвсем акуратно се нахрани на масата с английския флаг. Лицето му нищо не изразяваше, никакво чувство, нищо освен дълбоко самовглъбение и размисъл. На другата сутрин двамата заминаха за София. Макар че седяха един до друг в самолета, философът нито веднъж не погледна към Неси. Лицето му бе много мрачно. През цялото време гледаше в кръглия илюминатор, макар че нямаше нищо за гледане, нищо, освен синя пустош, осеяна тук-таме с белите пухисти валма на облаците. Те изминаха целия път, без да си проговорят нито дума. На летището ги посрещна само шофьорът със служебната кола на председателя. Навярно бе научил новината, защото мълчаливо и внимателно настани багажа им, сякаш настаняваше там самия мъртвец. Луксозната кола тръгна безшумно, бързо набра скорост. Едва сега Кавендиш отрони тихо, сякаш на себе си. Аз знам, че вие убихте Кирил. Защо? Запита спокойно, но хладно Неси. Защото му завиждахте. Защото знаехте, че изцяло ви превъзхоща. Да му завижда, каза Неси. Това е абсурд, господине. Вие много добре знаете, че аз нито мога да обичам, нито да мразя. Особено пък да завиждам. Аз нямам чувства, господине. Да, нямате чувства, кимна мрачно философът. Но и съвест нямате. Може би сте прав, отвърна Неси и за пръв път пъсът му сякаш малко се оживи. Аз наистина нямам съвест, той е нелеп смисъл, в който хората го употребяват. На суеверие, на страх пред някакви неведоми сили или отмъстителни божества. Но аз имам мярка за хората, която при всички случаи е разум. Да помислете сам. Той беше моят единствен приятел. Само той ми обръщаше някакво човешко внимание. При това всеки от нас се занимаваше със своите собствени работи. Нашите пътища никъде не се пресичаха. Тогава защо го убихте? Не си замълча за миг. От логична гледна точка е възможна само една причина, господин Кавендиш. Ако изведнъж съм придобил нещо човешко. Някакво чувство, някаква страст, някаква болна амбиция. Кавендиш мълчеше, той знаеше, че младежът е прав. Както винаги, неговата логика бе съвсем безукор. И понеже мълчеше, не си подхвана. Вие грешите с вашата наивна буржуазна теория, господин Кавендиш.
Аз не допускам, че разумът може да пречи на големите човешки чувства. Поне на тие, които вашите най-прочути писатели утвърждават именно с разума си. Това е алогично. Вътре в самото съзнание да си противоречат и взаимно отричат неговите положителни категории. Човечеството наистина може да загине, но не от своя ум, а от своята глупост. За съжаление, историята не потвърждава тая ваша елементарна логика, каза философът, но той път гласът му прозвуча малко унило. Господин Кавендиш, аз не обичам тая ваша отвратителна наука, която вие наричате история. Аз просто не я разбирам. История на какво? История на насилие, на жестокост и на садизъм. Особено през тая последна война. На какво се дължат те? Нали на грубите и примитивни човешки чувства и страсти? Кавендиш енергично поклати глава. Ето тук генерално грешите, каза той. Жестокостта и насилието никога не почиват на чувства. Напротив, те обикновено означават пълно безчувствие. Слушайте какво ще ви кажа. Той път малко нетърпеливо възрази Неси. Вие напразно приписвате на човечеството това, което е присъщо само на вашия отвратителен обществен строй. Стана нещо неочаквано. Кавендиш почервеня като пред припадък и кресна невъздържано. Аз не съм никакъв буржуазен учен, запомнете това. И дълбоко ненавиждам всеки строй на насилие и неправди. И това запомнете. Кажете ми, защо убихте Кирил? И аз ще ви кажа, кой сте вие и на какъв строй принадлежите. Не си го погледна презрително. Възможно е само една разумна хипотеза. За да събудя човешкото в себе си, отвърна той. Каквото и да е то, както и да се нарича. Кавендиш изведнъж се сви на мястото си, сякаш бе получил удар в стомаха. И мълча тъй до края на пътя. Едва когато колата спря пред хотела му, той се пораздвижи и каза неохотно. Аз ще си замина с първия самолет, господин Алексиев. И повече няма да се види. Тъй, че искам да ви кажа моята последна дума. Той се позапъна малко, но продължи. За вас има само едно спасение в този живот. Да се влюбите. Първи миг, не си просто не повярва на ушите си. Той човек наистина ли изкофял? Но сега Кавендиш изглеждаше така натъжен и безпомощен, че не си се задоволи да измърмори. За съжаление, господин Кавендиш, това е последното, което мога да сторя в живота си, за да не кажа, че изобщо е невъзможно. Не, не е невъзможно, възкликна горещо Кавендиш. Тук грешите. Аз ще ви обясня. Той се огледа безпомощно, после каза. Елате за малко в хотела. Ще ви обясня. Да, ще ви обясня. Докато шофьора се занимаваше с багажа, те влязоха в дневния бар и седнаха на една странична маса. Бе съвсем празно. В следобедната хладина само двете барманки бяха потънали в някакъв свой облекателен разговор. Дори не погледнаха към тях, пък и те нямаха нужда от нищо. Кавендиш, бледен и червен едновременно, като резен от прашка шунка, започна възбудено. Искам да ви обясня вашия сън. Спомните ли си китовете и белия айсберг? Трябва правилно да ме разберете. Не съм фройдист. И даже напротив. И все пак в това отношение Фройд е прав. Сънищата издават нещо от скритата същност на човека. От неговата сподавена душевност. Е добре, знаете ли какво означава вашия сън? Според мен нищо, отвърна Неси неохотно. Просто една картина. Но какво е изкупнало тая картина от вашето подсъзнание? От вашата историческа памет, да рече? Някаква вътрешна нужда, може би? Някакво вътрешно напрежение? А тая нужда, според мен, се нарича жажда за красота. Не си го погледна колебливо. Жажда за красота.
Това като че ли не бе лишено от някакъв смисъл. Кавендиш сякаш усети неговото вътрешно колебание, защото продължи оживено. Помислете! Всичко това не поразява ли именно с красотата на своите багри? Бяло и синьо, своята неизмерима чистота. И движенията на китовете освен това. Няма нищо по-могъщо, по-царствено и красиво от гмуркането на кит. И по-величествено, и по-вечно. Откакто ми разказахте вашия сън, тая картина просто не може да излезе от главата. Да, добре, само не разбирам какво общо може да има то с любовта. Как да няма? Едва не възкликна Кавендиш. Любов и красота са две почти равнозначни понятия. Невярно, отвърна Неси. Любовта е една от най-елементарните примки на природата. За тая цел понякога наистина си служи и с красотата, но не винаги. И все по-често започва да предпочита грозното, деформираното, перверзното. Да, вярно е, но това се отнася до похабените хора, до изчерпаните вътрешно. Само пред вас стои тая чудна възможност да започнете всичко отново. Или по-точно, за първи път. И вие ще започнете именно с красотата, като лъвовете, като пауните, като нескопените коне, като гугутките. Разберете, то лежи у вас, то търси някакъв израз. Намерете го, каза Кавендиш едва ли не пламен. Това е единственият ви шанс. Не си щеше да си спомни този разговор в часа преди своята трагична смърт. Защо го бе повел Кавендиш по този път? Като ангел или като сатана? Да го спаси или да го погуби? Външно животът на Неси с нищо не се промени. Ставаше рано, пробягваше утрения си крос, с педантична точност се появяваше в своя огрян от слънцето кабинет. И като че ли не забелязваше ни пустотата, ни глухата тишина, с която бе обкръжен. Никой не го потърси да го попита какво всъщност се бе случило, как бе загинал неговият приятел, нито шефовете, нито колегите. Може би инстинктивно се плашеха от истината, а може би чисто и просто не искаха да се намесват в чужди истории, особено в кървави. И все пак нещо се промени в живота на Неси. Той вече не работеше. Не, не съвсем. Работеше все пак нещичко, но без желание, с усещане за вътрешна пустота. Понякога седеше с часове пред затворената зелена папка, мислеше. Видът му ставаше все по-вклъбен, очите все по-немилостиви. За пръв път мислеше за себе си. Кой бе той всъщност? По каква причина не приличаше на другите хора? До сега имаше готов неизменен отговор. Всъщност разликата е само в това, че далече ги е изпреварил и надраснал. Ще минат може би векове и всички ще заприличат на него и по ум, и по вътрешна сила. Така мислеше той. Но ето, че сега това негово мнение като че ли се поразклати. Всъщност не си нямаше неща, които всички други хора имаха. Така, например, той нямаше детство. Дали наистина в тая крехка възраст от децата не се образуват именно уния неща, които му липсваха? Чувствата, например, въображението или пък съвестта, която всички единодушно твърдяха, че му липсва. Той все по-често сядаше в малката квартална градинка, внимателно наблюдаваше децата, които щъкаха по алеите, децата, които крещяха, които се блъскаха, които се издърпваха от ръцете играчките, които се цапваха внезапно с детските си умручета и след това надаваха неистов рев и ударения, и побойниката. Никак не разбираше как това може да предизвика толкова умиление във възрастните хора, които ги пазеха. Всъщност, мислеше той, децата по нищо не се различават от възрастните, само дето са по-откровени в своите действия.
Какво спясно нещо може да се образува от тях, когато целите кипяха в стихията на своите лудори и пакости? Изведнъж той загуби всякакъв интерес към децата. Просто не заслужаваше да се губи времето с тях. Там нямаше да намери нищо. Стоеше умислен в раните утрени пред прозореца, дишаше по навик дълбоко и силно. По навик, наистина. Иначе, що за глупост да се грижи за това жалко и тленно човешко тяло, което така или иначе годините неминуемо ще отмъкнат в гроба. Така мислеше той. Всичко можеш да излъжеш на този свят, само няма как да подправиш оная вътрешна рецепта, която вече ти предписала и предопределила всичко, до последното камъче в бъбриците. Нощите вече бяха станали по-дълги. Улицата навън все още тъмнеше без зари. В кухите очи на прозорците се тъеше мрак. Откакто се бе върнал, нейният прозорец бе затворен и облепнен с пожълтели вестници отвътре. Приличаше на сляпо око с перде, което вижда само мотилките на утрената светлина. После затягаше връзките на своите безукорно бели кецове и се впускаше в жалкото си утрено приключение. Нищо не се случваше през тия утрени часове. Само веднъж спря в сред алеята леко стъпи се. От храстите изскочи някаква проскубана котка и мина едва ли не под носа му. Тя го погледна за миг, кръвните и жълти очи бяха съвсем безчувствени. Но той едва забеляза котката. В зъбите си тя държеше малка катеричка, мъртва навярно, безжизнено отпусната и окървавена. Обзе го слабо вълнение. Едва забележимо, може би, но той щеше да го запомни. После котката изчезна в храстите със своята плячка. Тъй минаха десетина дни. До един пусти и безмислени, сякаш изведнъж се бе оказал на дъното на отдавна изсъхнал кладенец. Не виждаше нищо, освен малкото кръгче небе над главата, неизменно синьо, но безнадежно. И един ден той забеляза, че нейният прозорец е отворен. Тя се бе върнала. Нищо не се виждаше в стаята. Никакво движение, никакво присъствие на човек. Пък какво можеше да види там? Своето спасение? Както блудкаво му бе подхвърлял Кавендиш. И все пак отново почувства леко вълнение. Съвсем същото, както при вида на мъртвата катеричка. А може би смъртта и любовта наистина вървят заедно, както някога подхвърлят в книгите глупците писатели. И така се случи първото чудо. Той не отиде на своята утрина разходка. Просто остана у дома си. Мракът в нейната стая бавно се разреждаше. От небитието започнаха да изплават мебели и предмети. Той чакаше. Но чакаше спокойно, без притеснение и все пак с някаква вътрешна стаеност, която преди не бе усещал. Навярно така чака бръмбарът мравколов на дъното на своята пясъчна дупка. Така чака гущерът, леопардът, боата. Така чакат своята бездесъща храна. Едва към 6 часа той усети някакво движение из стаята, сякаш се раздвижиха мърчините и сенките. Изведнъж във веденината штръкнаха две бени красиви ръце, вдигнати към небето. Обличаше се навярно. И едва тогава се появи пред прозореца за жълтата си рокличка, несресена, може би недоспала. Прозя се откровено и открито, без да си закри устата с ръка, светнаха чисти и бели зъби. Той наблюдаваше с притаен дъх. Наистина беше красива, сега много добре я виждаше. Косите бяха тъмно бакърени, кожата много бяла. Очите сини, навярно, или зеленикави, но с много ясен отблясък, може би от светлината на утреното небе. Нищо. Стоеше си там, безцелно и равнодушно, лицето й светеше. Просто се радваше на чистотата на утрото или пък инстинктивно кълташе прохладния въздух, все още незамърсен от грубите изпарения на деня. Струваше му се непостижима в този миг. Той не знаеше все още най-простата човешка истина. Истински красиви са само далечните
и непостижими неща. Непостижимо красиви са брилянтите, звездите, снеговете на Килиманджаро, езерата на Тяншан. И жените са красиви само когато са далечни и непостижими. Тая наистина не беше чак толкова далече, но между тях се простираше улицата, все още хладна и тъмна пропаст в този час на деня. После тя изчезна. Още 2 дни не се изпусна утрената си разходка. И 2 пъти тя се появи на прозореца само за мигове, колкото да погледне утринното небе. После изчезваше. 2-ри път му се стори, че го погледна. За повече от миг. Да, доста повече. Сякаш искаше да си припомни кой е той. Нито веднъж не я видя да излезе на улицата. Може би беше студентка. Четеше усилено за есенната сесия. Какво друго можеше да помисли? След това не си отиваше на работа. Неудовлетворен и празен. Отваряше папката, поглеждаше равнодушно листовете. Дали това не е началото на любовта? И мене го отхвърляше тая мисъл с отвращение. Дори да е така, трябва да се съпротивлява. Любовта му се струваше нещо неестествено и примитивно, някаква лъжа или заблуждение, някаква груба деформация на съзнанието. И навярно приличаше по нещо и на алкохола, и на мъртвата катеричка в зъбите на подивялата котка. Най-добре е да забрави всичко с решително усилие на волята. Да забрави нейния прозорец, да си гледа спокойно работата. Но как можеше да си гледа спокойно работата, когато сърцето му бе така опустяло за нея? Сега формулите и цифрите му се виждаха като безвкусна слама, бълвана от металните уста на ярмомелката. И все пак той отдавна знаеше, че най-добре ще се отървеш от нещо, като го преживееш. Тогава какво му пречи да се запознае с момичето? Като взе това решение, той изведнъж се облегчи, сякаш бе свършил половината работа. Всъщност, никога до сега не го бе вършил. Никога не се хвърляше върху плячката като ягуар, нито пък я преследваше до пълно изтощение като чакалите. Достатъчно беше да протегне като мравояд влажния си език, и по него веднага се налепваха десетки мравки. Оставаше най-лесното. Те ги глътна. А защо да не мине по най-преките пътища? Истинските пълководци удрят право в челото, без да търсят обходни движения. И тъй, една сутрин той позвани на апартамента, в който предполагаше, че живее тя. След малко зад вратата се чуха леки стъпки, на прага се появи момиче. Широка радостна усмивка бе озарила лицето й, но като го видя, мигновено угасна. Очевидно бе очаквала друг човек, неговото внезапно появяване е стресна. Беше облечена все тая жълта басмена рокличка, която навярно носеше само от дома. Съвсем боса, несресена, може би дори още не умита, тя сякаш току-що бе станала от сън. Не, нямаше начин да не я стресне. Усещаше как нещо е тегли назад. Може би щеше да хласне вратата под носа му, но той побърза да изпревари, ако може. Казвам се Анастас Алексиев, започна Неси. Да, познавам ви, отвърна внезапно тя. Вие ме познавате? Ами да, нали живеете срещу нас? Тя се усмихна. И аз съм математичка, студентка, разбира се. Кой знае защо това не му хареса? Може би поначало не обичаше жени, които се занимават с чисто мъжки науки. А, да, чудесно, отвърна той. Знаете ли, всъщност аз исках... Той се обърка за миг. Такива работи никога не му се бяха случвали. Вие мене ли търсите? Погледна го тя отчудено. Вас, разбира се. Тъкмото исках да ви обясня. Ами влезте, каза тя малко смутено. Влезте, щом сте дошли. Последните й думи не бяха кой знае колко окуражителни. И все пак той тръгна след нея. Фигурата й, може би защото беше съвсем боса, сега му се струваше много по-ниска, отколкото бе очаквал. Минаха през тъмно антре, после през увехтял хол, пълен с стари напукани мебели.
Един бухал с жълти стъклени очи го погледна втренчено, преди да влезе в нейната стая. Едва там той се поогледа. Големичка стая, но доста празна. Имаше само един диван, покрит със съшити яришки кожи, няколко провинциални възглавнички, голям гардероб, издут накриво там, където някога е имало печка. Два стола, маса. На масата, той забеляза много добре, имаше учебник по топология, с акуратно поставен молив между отворените страници. Тя стоеше пред него, все още малко смутена. Извинете, но трябва да се облекат. Моля ви се. Тя извади нещичко от гардероба си и излезе вън. Вече не се знаеше кой от двамата е повече изненада, той или тя. Не си мъчно можеше да повярва на очите си. Тя просто не беше хубава. Не, всъщност наистина беше хубава, но красива в никакъв случай. Преди всичко му се видя много обикновен. Само кожата беше съвсем хубава, бяла и деликатна. И все пак нямаше в нея оная вътрешна светлина, която очакваше да види. Оная светлина, която може би идваше от утрото. И очите й бяха обикновени, сини. Не поразяваха като очите на Фани със своя трескав отблясък. И не беше дори колкото Фани гъвкава, силна и изненадваща. Беше просто обикновена, по двете ръце растеше доста силен златист мъх. След малко момичето се върна. Черна пола или лава блузка с отворено декулте. Той път му се видя малко по-хубава. Още повече, че се бе повдигнала на топчетата си. Тя седна срещу него на кушетката с яришка кожа и провинциални възглавнички, с прибрани като на гимназистка колене. През цялото време той усещаше в ясни поглед нейния затаен въпрос. Какво търси тук? За какво е дошъл? Разбира се, нямаше да мине без някакво прилично обяснение. Знаете ли, че живее насреща? Да, разбира се. Та ние сме прозорец срещу прозорец. Точно така. И аз съм ви виждала. А хазайката ми обясни, кой сте вие. Добре беше направила тая хазайка. Това облегчаваше най-трудната част от неговите собствени обяснения. Но останалата част. Знаете ли, като всеки математик, аз съм човек с позитивен ум. Гледал съм ви ясна прозореца. Мернете си, изчезнете. Коя сте вие? Моят ум трудно се примирява с неизвестности. Свикнал съм винаги да търся отговор и решение. Кажете ми сега искрено, отекчава ли ми моето присъствие? Не, разбира се, отвърна тя категорично. Той едва не въздъхна от облегчение. Вече бе успял да победи в себе си красотата й. Оставаше да победи нейното съпротивление и всичко щеше да бъде наред. Ето, оказа се, че имаме общи интереси, продължи той. Може би ще успеем да станем и приятели. Той усети как тя вътрешно се сепна. Лицето изведнъж стана сериозно, дори малко загрижено. Приятели, отвърна тя. Тая дума не е ли много силна? Според мен, най-обикновената в нашия свят. Тя не отговори веднага. Усещаше се как набира сили вътрешно, после каза спокойно и ясно. Там е работата, че аз имам приятел. Само това не очакваше да чуе в този миг. А беше толкова естествено да го чуе. Кое хубаво момиче живее само на този свят? Никой, разбира се. Много по-късно щеше да си даде сметка колко голямо и дори колко нелепо е било собственото му самочувствие. Никога през живота си не бе помислил, че нещо, което му е нужно, може да бъде ангажирано. И какво от това? Отвърна той. Всеки съвременен човек има приятели. Или приятел. Нима можеш да имаш само един приятел на този свят. Това ми се вижда неестествено. Тя очевидно се смути. Погледна го малко безпомощно, после каза. Е, зависи какво влагаме в тая дума. Според мен тя е единствената без прегради. Може да съдържа всичко, а може да не съдържа и нищо. Тоест, не съвсем нищо, но да оправдае поне връзките в една компания.
Говореше все така спокойно и уверено, но усещаше в себе си някаква празнота, тъмна и малко страшна. Приличаше му в този миг на пропастта край морето. Да, естествено, каза тя. Но мой приятел е, как да ви кажа, малко особен. Преди всичко той не е българин. Ами още по-добре, не си дори се усмихна. И той е студент, мой колега, но е роден в Африка. Негър? Попита не си очудено. Не, защо негър? Но и негър да беше, какво от това? Нещо враждебно се поистани в деликатното й гласче. Нищо, разбира се. Там е работата, че те са малко по-ревниви от нас. Това е всичко, добави тях с облегчение. Не си стана внезапно от стола си. Ами, тогава е излишно да говорим повече, каза той. Но когато човек живее в една чужда страна, дължен е поне да се съобразява с нравите. Той е много възпитан, каза тя по-ревисто. Слава Богу, отвърна Неси. И все пак помислете си. Струва ми се, че и аз съм възпитан. Никога при живота си не съм ограничавал никого и за нищо. Довиждане. Без да й подаде ръка, той тръгна към вратата. Все пак в антрето и двамата спряха едновременно. Аз дори не разбрах как се казвате, обади се той. Рени. Добре, Рени. Приятно прекарване в Африка. Щом работата е толкова сериозна. Не ставайте зъл, каза тя. Поколеба се за миг, после добави. Защо не дойдете у нас в сряда? Ще имаме рожден ден. Колко часа? В 7, в 8, колкото ви удобно. Ще си помисля, каза той. И като и кимна, излезе на прашното, отдавна неметено стълбище. Сряда. Имаше още 4 дни до тая сряда. За пръв път, откакто се помнеше, неговият ум отказваше да вземе решение. Това беше толкова невероятно, че сякаш го вцепени вътрешно. Приличаше в този миг на някаква странна и безпомощна сметачна машина. Всички клавиши са натиснати, чува се приглушеното ручение на механизмите, липсва само фаталното штрак, което да подаде резултата. Все още не знаеше, ще отиде ли в сряда на рождения ден. Или ще си остане вкъщи. Не знаеше как трябва да постъпи. Умът му подсказваше, че всички жени са достъпни, стига да положиш известни усилия. Нямаше никаква причина Рени да прави някакво изключение. В крайна сметка беше длъжен да положи тези усилия дори в името на оня неписан ритуал, който определя границите на всяко приличие. Но за пръв път нещо в него се противеше на трезвата преценка на разума. Неговото достоинство може би, за което не знаеше, че съществува. В край на крещата какъв ще е той африкански хлапак, който ще му препречи от пътя? Нима може по нещо да се сравнява с него? А ако любовта наистина е сляпа, както твърдят глупците, защо трябва сам да се обърква в нейния лабиринт? Той усещаше как дълбоко в него расте пустотата, която така внезапно се бе появила у него в деня на срещата. Струваше му се, че усеща почти физически, гърдите може би някъде в областта на сърцето. Не знаеше още, че това е територия на човешката мъка, тъмно и страшно царство, населено с тъмни сенки и образи. Първата нощ той спа само 2 часа. След това се събуди така внезапно, както винаги, когато добре се наспал. Нищо освен пустота, която тежеше на гърдите му като едра невидима котка. Той дори направи нервно движение с ръка да я махне оттам, но пустотата остана. Тогава се изправи на краката си, леко изплашен, и бързо отиде на прозореца. Отсреща и нейният прозорец бе отворен. За миг му се стори поразително, че живее толкова близко. След това отново си легна, но вече не можа да заспи до сутринта. Втората нощ изобщо не заспа. Чувстваше се бодър и с ясен ум, както винаги, когато се е наспал добре. Не беше точно така.
но беше безпомощен да разбере в какво точно се състои разликата. Но сякаш дълбоко в него имаше нещо опънато като тетива и като тетива готово всеки миг да пусне стрелата. Може би самото това усещане за напрежение не му позволяваше да заспи, но не можеше да се отпусне, макар че искаше. И отново не отиде на своята утринна разходка. Сега това му се струваше съвсем безсмислено. И при това положение беше много естествено да срещне баща си в хола, който доста се изненада, като го зърна. Стори му се, че направи неволен жест да се отклони в друга посока, но после навръщам спря. «Защо не си ми казал нищо за Кирил?» попита той. Гласът му звучеше рязко, почти гневно. Не си го погледна очудено. «Та ти изобщо не си го виждал», каза той. «И какво от това? Не сме ли хора? Нима не интересува само това, което виждаме?» Не си само вдигна рамене и се приготви да го отмине. Но Алекси съвсем внезапно му препречи пътя. Видът му беше като наизникнал сред стаята дъб. «Искам да знам какво се е случило», каза той гневно. «Аз откъде да знам?» повиши глас и Неси. «Известно ти е, че не разбирам хората. Или според тебе и аз съм човек?» добави той внезапно дори за себе си. «Не е нужно да ги разбираш. Аз просто искам да знам как е паднал». «Как е паднал? Ами просто се навел над парапета и се подхлъзал, може би. Той беше много пиян». «Как той пиян? Всички казват, че той не пиел». «А ти какво искаш да кажеш?» едва не избухна Неси. «Че съм го бутнал аз? Това ли искаш да кажеш?» Алекси се стресна и за пръв път разбра, че навярно нещо подобно е живяло в него. Подобна мисъл или подобно подозрение. Но чуто от неговите уста, то му се стори ужасно. «Не, не!» възкликна той. «Но тая случка просто ме порази. Такова спокойно и уравновесено момче и в крайна сметка толкова с нормално». «Нормално?» измърмори презрително Неси. «А какво е нормално? Аз не знам къде е у хората тая граница, ако изобщо има граница». И на третия ден Неси не можа да заспи. Лежеше на тесния креват и мислеше. Отново си спомни думите, които бе казал на баща си. Всъщност, какво е лудост? Навярно, когато умът не може да издържи на някакво напрежение. Да все едно какво е то? Напрежение на ужаса или на безнадежното очакване? На монотонността или пустотата? Напрежението на безкрайната права? Напрежението на кръга? И все пак, кое от всички? Той стана и отиде до прозорца. Часът бе около 2:15 според неговия вътрешен часовник. Минута повече или по-малко не означение. Нейният прозорец светеше. Слаба зеленикава светлина като окръглено сияние върху стената. Може би светлината на нощната лампа. Озарението бе по-силно към левия ъгъл, там, където беше леглото й. Може би лежеше и четеше някаква книга или някакъв учебник. Надали. До изпитите имаше още доста време. Момичета като Рени могат да четат по това време само романи. Все още не можеше да преодолее в себе си този феномен. Как хората могат да четат нещо, за което предварително знаят, че е измислица? Изведнъж, като че и някакво едва забележимо движение, се роди в стаята. То се чувстваше най-силно върху екрана на невидимата стена. Озарението сякаш трептеше и примигваше. След това се появи огромна сянка като хълбук на мамут. А може би бяха две сенки, които се преливаха една в друга, безсилни да се разделят. Той притеи дъх. Изведнъж върху стената се очерта ясна фигура на човек. На жена, може би, защото косата изглеждаше много бухнала. Но Рен имаше гладка коса. После сянката изчезна към невидимата част на стаята. Не си чакаше се тъй се затен дъх. Но не стана нищо повече, само светлината угасна. Прозорецът изведнъж ослепя, като всички други прозорци, до тъмната фасада на зданието.
На другата сутрин Неси се появи на работа все тъй свеж, непроницаем, безукорен. Може би малко по-блед от обикновено, но това почти не личеше. Седна акуратно, извади папката с гланцираната корица. Но сега в нея нямаше нищо. През вчерашния ден той бе привършил и последните си дела. Защо не му носеха нови? Дали не го бяха забравили? Най-добре беше да позвони по телефона на някого от шефовете. Но той веднага изпъди тая мисъл от главата си. Ако наистина го третират като машина, а не като човек. Никой не мисли за машината, освен ако има нужда от нея. Машината не може да си търси сама работа. Но може и да работи на празен ход. Никоя машина не може да работи на празен ход. Когато най-сетне работния му ден завърши, сякаш завърши всичко. Нямаше вече никакви цели, не чакаше нищо. Изведнъж бе загубил своите дни и своите вечери. Телефонът мълчеше, той не го докосваше, даже когато неговият звън минаваше като писък през пустия апартамент. Сега вече и баща му се прибираше късно. Той чуваше понякога нощем тежките му неустойчиви стъпки. Къщата бе празна, в нея нямаше никого. Тая вечер той сложи своят тапициран стол край отворения прозорец, не съвсем близо до перваза, малко в дълбочината на стаята. Навън бе много топло. Тежката улична миризма преливаше като канална вода в стаята му. Но той нищо не усещаше. Той гледаше. Нейният прозорец бе тъмен. Пустотата зад неговите стъкла бе невидима за очите му. Не си стоя на своя стол почти до зазоряване. Нито за миг не притвори очи, не престана да мисли. Но тая нощ тя не се върна от дома си.